ли? Записвам ли? Да, записваш. И добре, днес ще направим един клип, където ще ви покажем 10 начина. Не 9, не 8, не 7, не 6 и не натам, а 10! 10 начина какво? Да убием скуката. Може да ги ползвате. Разбира се, че може да ги ползвате. Живеем в свободна държава. Каквото прецените, това ще направите. В клипа, който сигурно не се е качил или се е качил, за въпросите, където ви питахме да задавате. Ако не е качен, ето разбирате, ще има такъв клип. Ми викат ми викат то, мато. Трето лице. То. Ти още не си жена. Така ли? Ти си то. Ела да ти дам сливи, ма. Съседа беше некултурен. Вика на Михайла: Михайлче, ела да ти дам сливи, ма. И нашата търчи. И аз, ей сега, и той, ела, ма. Вижте на Сунгера как полива цветята, ето там въгъла. Баба, кажи здрасти на камерата. Снимахме те вече. Ма ти си толкова мила. И така. Кажи, че баба е много мила жена. Да, много е мила. Нека да почваме. Дай си главата. Ти се раздаде на Макс. Я пробвай очилата ми. Много си вървежна. Вижте колко сте мир. Кико! Мича! Или не си играйте с кучетата? И както ти казвам, тя просто е... Нали? Вникам цветето. И какво се направи? Нали винаги? Да, винаги са такива. Да, такива са, нали? Сега трябва да тренирам малко. Патрата ми. Кое? Патрата ми. Лопатката. Чакрата ми. Патрата. Май това ще е тренирането за днес. Но не мога вечно да страдам за теб, така направо ще откача. Моите социални мрежи са долу в описанието. Ти имаш едно мюзикъли. Инстаграм. Да, верно, има и Инстаграм. Може да се абонирате в моя канал. И това беше от нас, приятели. Нема да спра, давай, чао, казвай. Чао!